Какво прави там? Бадеринка? Къде маме чеглици? Тя ги обои. Бадерино? Так клипче ще направя. Обои маме чегличките. А така, дай другото клипче сега. Къде е тати, мами? Ели! Клипче прави мама. Айде, вземи другото чегличе. Ще падне, маме. Айде, мами. Давай. Давай, пиленце, давай. Где големите чегли? Айде, ела при мама, ела. Не си ли забавно? Иди, мама, гай. Ай, боже. Погледни, мама, гай. Погледни, мама, гай. Къде мама, гай? Знаеш, коя е сладка? Иди, мама, къде е мама? Или. Мари. Ще се удариш ли? Ишо Къде мама? Погледни. Или. Ела мами тук при мама, ела. Или. Ти, пералната. Не. Елина, ела мами, ела. Ели, не мами, ела. Елинка. Елина, ела тук. Интересно. Каква играчка имате с пералника? Айде, върви.